Защо котката ви избира точно вас, за да спи до вас и какво означава това в действителност? Топлина ли е, уют, привързаност? Не съвсем. Истинската причина е много по-дълбока, а много стопани никога не я подозират. Защото леглото ви за нея е много повече от просто място за сън. Всяка вечер преди да задреме, мозъкът на вашето животно извършва бърз, но изключително внимателен анализ на заобикалящото пространство. Това е нещо като контролен списък за безопасност, включващ оценка на температурата, на познатите и успокояващи аромати, на наличието на пътища за отстъпление при заплаха и най-важното – вашето присъствие. Когато всички тези точки са отметнати в съзнанието й, нервната система получава команда да се отпусне. В този момент в организма на котката се отделят окситоцин и серотонин, същите хормони на щастието, които й съобщават без думи. Всичко е наред, напълно в безопасност си. Именно за това тя се връща отново и отново на същото любимо място. Не е просто навик, това е сложен неврологичен ритуал, основан на най-дълбокото доверие към вас и към средата. Изследователи от Харвард са открили, че животните, които почиват в стабилна и предвидима среда, имат нива на хормона на стреса с цели 35% по-ниски. Вашата котка не прави изключение. Повтаряйки тази нощна церемония, тя изгражда това, което изследователите наричат карта на безопасността. Това е нейният начин да поддържа остров на стабилност и спокойствие в свят, който понякога може да бъде непредвидим. Но има един аспект, който повечето стопани пропускат. Когато това любимо, изпитано с времето място за сън, се промени внезапно. Не става дума за каприз или любопитство. Това е сигнал, силен и важен сигнал, който не бива да се пренебрегва. Понякога е свързан с температурата, друг път с нова миризма, но се случва причината да е по-дълбока, свързана с емоционалното или физическото й състояние. Заслужава да се забележи преди да се появи сериозен проблем. Ще обсъдим какво може да означава подобна промяна в края на това видео, защото като я забележите, ще научите за котката си повече, отколкото от всяко нейно мяукане. Защо, независимо от размера на леглото ви, котката игнорира с похвална настойчивост свободното място в краката и предпочита да се настани точно до главата ви, на възглавницата или дори в косата ви. Мислите, че просто иска да е по-близо до лицето ви? Истината е много по-дълбока и е свързана с древни инстинкти и иерархия. Това не е спонтанен избор. Главата ви е най-неподвижната и стабилна част от тялото ви по време на сън. За котка, която инстинктивно търси най-безопасното място, тази неподвижност е синоним на надеждност. Но не става дума само за стабилност. Сънят до главата ви е пълно сетивно единство с вашия свят. Именно там котката е най-близо до вашата уникална миризма и което е още по-важно, до ритъма на дишането ви. Спокойното и равномерно ви дишане и тихите удари на сърцето ви действат върху нея като естествена приспивна песен, мощен сигнал за топлина и закрила. Зад това поведение стои и силна сетивна причина. Домашният ви любимец буквално улавя вашата вълна, използвайки тези сигнали, за да синхронизира собствените си цикли на сън. Това е тих, интимен ритуал, който нощ след нощ прави невидимата ви връзка все по-силна. Но има и друг аспект, най-важният, който много стопани пренебрегват. Когато котката избира главата ви, тя не търси само уют, тя утвърждава своя статус. В сложната иерархия на котешката общност, близостта до миризмата на водача е знак за висок ранг. Избирайки възглавницата ви, самото сърце на вашия личен свят, котката прави важно, мълчаливо изявление. Аз съм от твоя близък кръг. Доверявам ти се и признавам твоето превъзходство. Това е един от най-силните и най-фините показатели, че котката ви не ви вижда само като източник на храна, а като истински член на семейството си, като своя водач. Забелязвали ли сте някога този странен ритуал? Котката идва при вас, настанява се удобно, а след това, сгушвайки се, бавно и демонстративно се обръща, показвайки ви гърба си. Първата мисъл – умори ли я? Ядоса ли се? Не бихте могли да сте по-далеч от истината.
За нас хората, подобен жест може да изглежда като отдалечаване, почти като прекъсване на контакта. Но в света на котките този момент има напълно противоположен и невероятно дълбок смисъл. Когато котката ви обърне гръб в леглото, това не е отдалечаване. Това е акт на върховно доверие и абсолютна уязвимост. В дивата природа, където опасността може да се появи всеки момент, нито едно животно не би изложило гърба си, своята сляпа зона и най-незащитената си част, ако не се чувства напълно в безопасност. Заспивайки с гръб към вас, котката символично ви поверява мисията да й бъдете закрилник. На своя невербален език тя ви казва: доверието ми в теб е толкова голямо, че мога да си позволя да бъда напълно беззащитна. Пази ми спокойствието, докато спя. Тази поза е един от най-дълбоките знаци на невербална привързаност, на която е способна котката. Не е само доверие, това е дълбоко уважение. Спечелили сте място в нейния близък кръг не само като стопанин, но и като надежден закрилник, като гарант на нейното спокойствие. Но това поведение има и по-фина, почти поетична страна. Котките, които спят гръб до гръб, повтарят поведение, характерно за най-близките и отдадените двойки в животинския свят, например лъвовете в прайд. Това е партньорска позиция. Древен ритуал, в който единият партньор бди, пазейки другия, а след това си разменят местата. Когато котката ви приема такава поза, тя инстинктивно влиза в резонанс с вас, в първичен тих ритъм на взаимна закрила. Не е просто съвместен сън. Това е обща бдителност, в която и двамата сте пазители на спокойствието на другия. Позната картина, дълбока нощ, домът е потопен в сън и изведнъж котката ви е обхваната от пристъп на неудържима енергия. Тича като луда из стаите, катери се по завесите, събаря предмети от рафтовете и организира истински надбягвания. Мислите, че е полудяла? Всъщност тя просто се подчинява на зова на дивите си прадеди. Това привидно хаотично поведение не е случайно, нито резултат от лошо възпитание. Това е древен инстинкт, който не може да бъде потиснат. Котките са, както казват биолозите, здрачни хищници. Това означава, че върхът на тяхната активност не е през деня, нито в полунощ, а в часовете на изгрева и залеза. Точно тогава, когато дивите им прадеди са тръгвали на лов. Вашият сладък домашен любимец е миниатюрен хищник, живеещ по законите на дивата природа. Тези внезапни изблици на нощна енергия не са лошо поведение. Те са мощно ехо от инстинкта за оцеляване. В тези часови интервали организмът на котката произвежда кратки изблици на адреналин, изострящи всички сетива за лов и защита. Дори ако котката ви живее в пълна безопасност вкъщи, вътрешният и биологичен ритъм не е изчезнал. Нощната тишина, постоянното бръмчене на уредите, лунната светлина от прозореца, всичко това служи като спусъци, активиращи старите ловни програми. Но има един аспект, който изненадва много стопани и е ключът към решаването на проблема. Ако подобна нощна хиперактивност стане норма, това може да е знак, че животното ви страда от недостиг на умствена и физическа стимулация през деня. Котките, като всички хищници, се нуждаят от стимули, движение и цел. Просто да мързелуват по дивана цял ден е истинско мъчение за тях. Когато не могат да освободят енергията си, докато сте будни, тя се натрупва и избухва в полунощ. Какво е решението? Забравете за мъмренето. Ключът е правилна програма. Преди лягане отделете от 15 до 20 минути за активна игра. Оставете котката да лови играчка на конец или лазерен лъч и веднага след играта и дайте порция храна. Тази проста последователност – лов, хранене, сън – нулира биологичния и часовник и изпраща на инстинктите и мощен сигнал. Задачата е изпълнена. Сега може да се спи. Има ли нещо по-трогателно от котка, която спи спокойно между краката ви? Това е един от най-честите и най-обичани навици от стопаните. Лягате, протягате краката, а вашият пухкав приятел незабавно намира любимото си място в тяхната извивка, сгушвайки се сякаш е най-сигурното убежище на света.
Мислите, че просто търси топлина? Всъщност в този момент котката ви пресъздава най-ранния и най-важен спомен от живота си. Но защо именно това място се превръща в нейното нощно убежище? Всичко се обяснява с два основни инстинкта – уют и безопасност. Пространството между краката ви е истински оазис за котката. Първо, то е една от най-топлите зони на леглото, където може да се сгрее от тялото ви. Второ, и много по-важно, то е невероятно стабилно място. Почти не се движи, когато сменяте позата си насън, което създава усещане за сигурна крепост. За вашата котка, чиито прадеди са спали в скрити и защитени дупки, това място е аналог на безопасна барлога. Но тук се крие и нещо по-дълбоко, с корени в първите седмици от живота на малко котенце. Тази поза не е само удобство, тя е подсъзнателно желание за абсолютен покой. Учените наричат това явление комфорт чрез компресия. Малките котенца го изпитват, когато се сгушват до майката и едно до друго в гнездото. Лекото, обгръщащо налягане от всички страни, предизвиква в мозъка им мощна успокояваща реакция. Сърдечният ритъм се забавя, отделя се окситоцин, хормонът на любовта и доверието. Когато котката ви се настанява между краката ви, тя пресъздава онова чувство на благословена безопасност от детството си. В този момент тялото ви за нея се превръща в онова гнездо, а топлината ви в спомен за майчината любов. Не е просто навик. Това е висшата форма на привързаност, в която вие сте за нея символът на уюта и абсолютната безопасност. Събуждали ли сте се някога нощем с чудното усещане, че някой ви наблюдава, отваряте очи и я виждате в полумрака. Котката ви стои абсолютно неподвижна като статуя, а широко отворените й очи ви следят неотстъпно. Може да е малко плашещо, нали? Тази мистериозна, почти мистична погледа изглежда странна, но има много сериозна и трогателна причина, идваща от дивата природа. Котката ви е същество с двойна природа. Тя е едновременно роден хищник и верен пазач. Когато ви бди насън, тя не се опитва да ви уплаши. В този момент тя изпълнява основната си мисия – контролира средата и пази вашето спокойствие. В дивата природа членовете на групата правят нощни дежурства, за да защитят общността от опасности, докато останалите почиват. Вашият домашен любимец, следвайки този древен инстинкт, поема ролята на вашия личен нощен пазач. Наблюдавайки ви, тя се уверява, че сте в безопасност и че нищо не застрашава уязвимото ви състояние. Това е нейната тиха, безмълвна версия на дежурство, висшата проява на грижа. Но има и още по-удивителна биологична страна на това явление. Не е само охрана, това е дълбока синхронизация. Проучвания показват, че котките, тясно свързани с тех стопаните си, често синхронизират дишането и дори движенията си с тяхните. Наблюдавайки ви нощ след нощ, котката ви запаметява в детайли навиците ви. Как дишате спокойно, как се движите във фазата на дълбок сън. Тя буквално настройва собствения си ритъм към вашия, създавайки това, което учените наричат синхронизация на съня. Това е невероятно фин механизъм, укрепващ връзката ви на подсъзнателно ниво и превръщащ ви в един единен организъм, съществуващ в хармония. Замисляли ли сте се някога, че собствените ви навици на сън могат коренно да повлияят на характера на домашния ви любимец? Смятате за обикновено съвпадение факта, че котката ви прозява заедно с вас или ляга веднага, щом изгасите светлината. Не е съвпадение. Това е дълбока синхронизация. Вашият режим на сън се превръща за нея в мощна точка на опора, способна с времето да промени това, което тя е. Котките са майстори на адаптацията и когато живеят в близък контакт с нас, вътрешният им биологичен часовник, циркадният ритъм, буквално започва да се настройва към нашия. Научните данни потвърждават удивителен факт. Котките, които споделят циклите на сън с тех стопаните си, не просто сменят програмата, те се променят отвътре. Стават по-общителни, по-нежни и дори използват по-често мяукането за общуване. Вашият дневен режим, часът на лягане и ставане се превръщат за тях в своеобразен емоционален компас, по който изграждат живота си.
Те буквално се учат да живеят в ритъма ви, а това ги прави по-открити. Но тук има и обратна, по-тъмна страна, която мнозина пренебрегват. Когато сънят ви стане неспокоен, прекъсван или недостатъчен, котката ви не само вижда това, тя го усеща на физиологично ниво. Те не само копират поведението ви, те абсорбират вашата енергия, вашето напрежение. Нарушеният цикъл на сън на стопанина може да направи котката по-неспокойна, по-предпазлива или дори емоционално зависима. Тя започва да се тревожи заедно с вас. Затова стабилността е по-важна от съвършенството. Когато създавате спокойна атмосфера за сън и спазвате постоянен режим, правите много повече, отколкото да помагате на себе си. Вие учите котката си на емоционална стабилност, даряйки й безценно усещане за предвидимост и сигурност. Ако това видео ви е помогнало да разберете по-добре своя мистериозен приятел, моля направете 3 прости неща, които ще помогнат и на други стопани. Харесайте видеото. Вашият харесай е най-добрият начин да ни благодарите и да помогнете на този материал да достигне до онези, които обичат котките си също толкова. И напишете в коментарите, кое поведение на вашата котка ви е изненадало най-много от всичко, което научихте днес.